Ще снимам с него. Здравейте, прекрасни мои! Аз съм Бей Мирелка и днес ще правим так клип! Бях тъгната от Макс Харди и днес ще ви кажа моите топ 5 любими филма, които харесвам. Първо искам да кажа, че нямам любими филми, книги, не чета много де. Или пък филми, защото харесвам много от тях и всичко е според настроението ми. Така че тези 5 филма са едни от многото, които харесвам. Нека започваме! На пето място слагам една изключително забавна романтична комедия. What Happened in Vegas? Или с други думи, какво се случи във Вегас? Става дума за двама души, които след една много тежка пиянска вечер във Вегас, разбират, че са се оженили. Освен това, един от тях е спечелил джакпот в заведението, след като е заложил жилището на другия. Така забъркват една много голяма каша и в опитите се да оправят тази каша, се влюбват. На четвърто място слагам филма The Heat, или с други думи Нежна полиция. Изключително яка комедия с Сандра Балок и пълзовия цупка маса, дето много я харесват. Става дума за обтегнатите отношения на вечно издерваната агентка на ФБР и полицайка от Бостън. Не могат да се понасят една друга, но са принудени да работят в екип, за да открият един руски престъпник. Ако искат нещо разпускащо, може да го гледат. На трето място слагам един филм, който много съм плакала. Keeping the Faith или Изкушението. Знам защо на български така ги превеждат тези филми, но само така може да го намерите на български. Водят го романтична комедия, но аз ревах така, че само комедия не би го нарекла. Става дума за два мъже, Джейк и Брайан, които са приятели откакто се помнят. След много време обаче се среща с тяхната много добра стара приятелка Анна, която е била типичната машкарана. Тега обаче нещата са се променили и тя се превърнала в една изключително красива жена. И така двамата се влюбват в нея и се борят за любовта й. Отчаяващото обаче в цялата ситуация е, че Джейк и Равин, а Брайан – католически свещеник. Дали се поддават на изкушението? Гледайте и ще разберете. На второ място, пак един християнски филм. Тъй, много обичам да гледам такива и реших да избера един от всичките. Сетих се за The Encounter или Неочаквана среща. Справя се за петима непознати, които се налага да отседнат в изоставена край пътна закусвалня поради огромната буря, която се е задала. Там обаче намират нещо повече от нещо за хапване. Той е собственика, чието има Исус, който им предлага нещо много повече от храна и подслон. Има и втора част, която има заглавието Paradise Lost или с други думи Изгубеният рай. Който вижда такива филми, го препоръчвам много. И на първо място слагам един филм, който за няколко дена го бях гледала около 5 пъти. Фонбуф или Телефонна клопка. Част на Колин Фарел, който играе в ролята на Стю. Той често ходи в една телефонна кабина, за да звъни на любовницата си оттам, но след дългото прозвъняване на някой непознат, решава да вдигне и така разбира, че е въвлечен в смъртоносна игра. Мистериозен глас му съобщава, че ако затвори слушалката, ще бъде убит от снайперист, който го дебне. Първоначално не вярва, но след това разбира, че това не е шега. И абсолютно цялото действие на филма се развива в тази телефонна кабина, но на мен е изключително интересен този филм, така че го препоръчвам. И това са моите топ 5 филма, които си избрах от всичките 1 милиард филми, които съм изгледала и които ми харесват, защото много обичам да гледам филми, особено когато нямам какво да правя, когато ми е скучно. Аз бях Бей Мирелка и се надявам този клип да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палче нагоре, може да харесате, да коментирате, да споделите. Също така можете да се абонирате за мен в VBOX и в YouTube или да разгледате страницата ми в Facebook, Бей Мирелка. Там качвам интересни снимчици и се вживявам в ролята на фотограф много пъти. Та това беше от мен за днес. Чао! Чакай да сега!